Здравейте, аз съм Мартин. Днеска е 4 януари и е денят на Мианмар Бирма. Вижте, Мианмар. Това е бирманското знаменце. Здравей на бирмански е Майн Галапар. И сега ще почита малко информация за Мианмар. Територията на Мианмар Бирма следва течението на река Иравади и бреговете на Бенгалския залив. Хълмовете и горите на Мианмар има мини, в които се добиват скъпоценни камъни, като нефт и рубин. В горите расте и най-качественото тиково дърво. То се използва в корабостроенето и за направата на мебели. И петте най-известни градове са Мандалай, Таунги, Найпидо, което е столицата, Янгон и Моя Мяйн. А сега да почита за огнените балони. Огнени балони. Фестивалът за светлините се проведа в Мианмар през ноември в чест на края на дъждовния сезон. Хората пускат в небето балони с топъл въздух, наричат ги огнени балони. И как изгледа един балон с форма на петело? Много е хубав, нали? Сега за езеро Инле. В това планинско езеро могат да се видят уникални видове риби и охлюви. Хората живеят в наковни къщи по бреговете на езерото. А тук са показали наковните къщи, ето ги. И водата на езерцето, ето я. Спорт Чинуон. Вижте как изглежда той. Чинуон. Чинуон е традиционен спорт в Мианмар. В него няма противникови отбори, а играчите си подават ратанова топка с глава и крака. Целта им е да покажат колко умело и грациозно могат да я задържат във въздух. Сега за нудалите. Част от мианмарската кухня. Това популярно ястие се приготвя от оризови нудали с пиле или свинско, залети с пикантен бульон. Сервира се с чукани фъстъци и листа от саперска горчица. В Юго-Източна Азия, Мианмар, Тайланд, Виетнам има много такива спагети и нудали, а Виетнам си измислил своя храна като нудалите. Казва се фъ. Но подробностите за фъ ще ги чуете чак, когато правим клипчето за Виетнам. И вижте сега Бенгалския залив. Море и кобалтово синя талантула. Той е крак тропическите гори на Мианмар, нова за дължки и жаби. Мианмар се докосва до Бангладеш, Бхарат, Индия, Китай, Лаос и Тайланд. Има и две основни жители. Първата е Ведагон и легналия Буда. Първо чета Падагон за пагодата Шведагон, а за Буда. Най-висока пагода Шведагон е най-висока пагода на будистите. А сега за легналия Буда. Тази статуя на легналия Буда е дълга 55 метра и висока 16 метра. Буда всъщност е богът на будистите. Мианмар е будистическа страна. Всъщност официалната религия е будизъм. И хората там са будисти. И вярват в бог Буда. И в негова чест са построили такава статуя.
Също така и будийския храм се нарича пагода. Подобни пагоди може да има и в Камбоджа. В Виетнам, малко в Южен Тайланд и малко в Лаос. А сега за иливадския делфин. Тези редки делфини с кръгла глава се хранят с риба, която ловят от река Иливади. Знаете ли, що делфина се казва иливадски иливадски делфин? Така, че в реката Иливади, най-дългата река в Миянмар, която, както сте забелязали, разделя на две части. Западен и източен. Всъщност, западния Миянмар е равнинен с леки планини, но в северната му част има доста планинки. В източен Миянмар пак е равнинен и пак малко леко планински, а в горната му част пак има много планини. Това може да са Хималаите или Тибетското плато. Хималаите. Така е, че Тибетското плато взема голяма част от Хималаите. Всъщност, тато име на Миянмар се нарича Бирма. И затова езикът му се е запазил на бирмански. И затова в скоби, тук в скоби пише Бирма. То всъщност така запазват и старото име, като го слагат в скоби. И не забравяйте да ми сложите лайк и да ми се абонирате за канала. Но за сега да се сбогуваме. Чао, чао, ще се видим скоро и честит ден!